Беновска пита. Беновска продължава да пита. Политиката глупако. Сигурността на България и главнокомандващият Румен Радев и САЩ. Ще отговаря Красимир Каракачанов, вицепремиер по отбраната, лидер на ВМРО. Беновска пита. И продължаваме нататък с вицепремиера на по сигурността. Добър ден. Здравейте, госпожо Беновска. Заповядайте, господин Каракачанов и министър на отбраната. Директно към въпроса Ребро. Сигурността на България и главнокомандващият Румен Радев. Добавям и щатите и ще разберем защо. И щатите? Да. Е, предстои по поредното учение, вероятно, което ще предизвика отново редица въпроси към вас. Кой ще се учи тук, защо ще се учи, кой го е пуснал? Вижте, по принцип, кой го пуска, има закон в Република България. Какво предстои, кажете го вие? Ами, предстои поредното, миналата година само бяха 30 учения. 30 учения бяха миналата година, някои са натовски, други са двустранни. В те учения участват не само страни от държави членки на НАТО и на Европейския съюз, участват и страни извън Европейския съюз. Примерно, миналата година на стрелбите в Шабла участваха и представители на сръбските въоръжени сили. Предишни години са участвали на Грузия, на Украина. Така че това е поредното учение. Ето тук, от 9-ти кога ще бъде това? Предстои военнослужащи от сухопътните войски да участват съвместна българо-американска подготовка. Да. На полигон, учебен полигон Ново село. Да. Това е съвместното съоръжение, което ползваме заедно с Съединените щати, полигона в Ново село, на който полигон се провеждат предимно учения на сухопътни войски, на специалните сили, на военна полиция. Моля? Тук и снайперисти четох, че ще. Да, разбира се. Няма нищо, което трябва да събужда някакви подозрения. Пък казвам, миналата година бяха 30 ученията с най-различни държави и участници. Аз мисля, че съвсем нормално е армията да тренира, да се обучава. И когато се обучава с представители на армията за Съединените щати, аз не виждам нищо обезпокоително в това. Към новината... Вие помните, че обаче, да, тук може би разбирам логиката на вашия въпрос. Помните, преди приблизително 2 години имаше едно учение в Румъния и просто през България преминаваше техника на нашите съюзници. Да. Това предизвика какви ли не слухове, че едва ли не се придвижват към черноморските пристанища, оттам нашествие към Крим. Разбира се, много вероятно е и тази година и при това учение някой да се опитва да създава паника в населението. Аз мисля, че хората не са толкова глупави. Точно за това включих и Съединените щати в темата и не само са. И Съединените щати са наш съюзник. Като всеки един наш съюзник, пък и държави, които не са членове на НАТО и на Европейския съюз, също участват в съвместни учения в България. Няма нищо необичайно, нищо нетрадиционно. Никой не се готви за война. Просто армията се подготвя така, както го прави всяка една година. Така, по гореща тема от деня обаче, друга гореща тема. Главният прокурор днес даде пространно интервю по Българското национално радио и засегна темата с СРС-та, така наречени разговорно, с аудиозаписите между генерал Стойков и президента Радев, като каза, че на 22 януари наблюдаващите прокурори констатират, че вероятно президентът Радев говори с лицето Цанко Стойков. И това е всъщност един разговор, който е записан, искам да го цитирам точно, по проверка за... Чакайте, че не мога да го намеря, за проверка на някаква фирма, която... Най-вероятно, да, видях съобщението. Това е най-логичният... Която се е занимава с доставки в МВР, какво точно? Не в МВР, в ВВС. В Министерство на отбраната, извинявам се. ВВС, да. Най-вероятно, точно така се е случило. ДАНС проверяват нещо и на тези СРС-та се записва и този разговор, който после стана публично известен. Това, което днес е казал главния прокурор, вероятно е точно така, защото това се случва, така да се каже. Покрай един интерес, който се проявява, се получават и други неща, които в последствие стават публично достояние. Но вие призовахте да няма война между президентската институция. Мисля, че излишно да има война между институциите. Управляващите...
Защото... Но все пак виси във въздуха като пушка на театралната сцена, която трябва да гръмне все пак накрая. Нали знаете, внесеш и пушка, тя трябва да гръмне. Последното действие. Да. Последното действие. Проверката, която Иван Гешев, главният прокурор, поиска, тълкуването, което той поиска от Конституционния съд, за това дали член 103 от Конституцията дава възможност за провеждане на така определени производства срещу президента. Еми, Конституционният съд ще каже какво е мнението, дали може, дали не може. Доколкото и аз и вие сме запознати с Конституцията, срещу президента могат да се водят разследвания в две посоки и да се иска неговото отстраняване. Едното е държавна измяна, другото е нарушение на Конституцията. Какво ще тълкува Конституционният съд, аз не мога да знам. Там се предполага, че са най-маститите български така, юристи. Намерих това и заявя, че прекъсвам конкретния цитат от главния прокурор Гешев. Има разследване на специализираната прокуратура, което е с предмет и обем различни от представеното в медиите. Тоест, в медиите се говореше, че Радев и Стойков разговарят за съпругата на Радев, Десислава Генчева. Не, те в разговора точно това говорят. За проверка, да. За проверката но на това комп. Е част от това, да. Което, защото касае се за една фирма, която е контрагент на Министерството на отбраната, казва Гешев, и въобще на въоръжените сили за различни доставки за стотици милиони през годините. Ако се върнете назад в съобщението, ще се засетите коя е тя, защото са извършени претърсвания в офисите й. В хода на това разследване ДАНС в един момент са експлоатирали СРС-та извън наказателното производство, не поискане на прокурор. Изготвили са ВДС, каквото и да значи това. Всички се досещаме, коя е тази фирма, в която Балкантел, в тази фирма имаше претърсвания лятото време. Това е фирма, която в периода 2006-2008, а може и да не бъркам последно 2013 година, има сключвани договори за доставка на определено оборудване и резервни части за летищата на военновъздушните сили. Най-вероятно, ДАНС са проверявали нещо по тази тема. Кой стои за тази фирма? Балкантел? Тя си е частна фирма. Кой стои? В смисъл? Известно ли целия какво е? Някакъв бизнесмен. Не знаете бизнесмен. Името? Знам му името, ама пак ви казвам... Кажете го да. Дурчев ли беше? Ще ви излъжа. Мисля, че Дурчев беше нещо подобно. Това са договори 2006-2008, ако не се лъжа, 2013 година. Кой е подписвал на среща от страна на Министерство на... Тогавашните... Значи, договорите в Министерство се правят последния начин. Съответният вид въоръжени сили правят заявка за необходими резервни части, оборудване или въоръжение. От тук нататък се провежда конкурс по закона за обществените поръчки. Кой го провежда? ВВС? Не, провеждат го. ВВС участва в комисията, провеждат го съответните специализирани дирекции в Министерството на отбраната. И в годините, това са 2006-та... Какъв е бил генерал Радев тогава? Не, сега ме затруднявате. Заместник, генерал, мисля, че е бил. Генерал Радев, може би 2006-2008 е бил заместник началник на ВВС. Може би 2006-та. Колеги, ако не мога видите, да, кажете не мога да. Не изусне ги. Да, сега просто сега се пак са, колко? 12-13 години да. Назад? Не, в смисъл, цели ли се, опитам се да разбера, цели ли в момента главният прокурор Гешев да ни направи съобщение, че всъщност чрез тази проверка има някакви съмнения за генерал Радев? Аз мисля, че... Като заместник или като командваш ВВС? Не мисля, че не цели това да каже, просто на въпроса как са получени тези записи между президент и генерал на командир на ВВС, той обяснява, че не е повод да бъде подслушван един или другия от двамата разговарящи, а СРС-тата са записали този разговор по времето на, вероятно, проверка на правилно. Не, сега казва проверка на специализирана прокуратура. Насроча, която е била в компетентността на специализираната прокуратура. Мога да гадая и да цитирам това, което и вие ми цитирате, тъй като и аз и вие го... Не, мисля, че знаете нещо повече. Не, повече не знам. В края на краща, ако има някаква проверка на специализираната прокуратура, кой съм аз да знам? Вице-премьер по сигурността? Вице-премьер по сигурността, но има разделение на власт. Те съда, прокуратурата не са подчинени на изпълнителната власт или на министъра на вътрешните работи, на отбраната или на вице-премьера по сигурността. Така е, не ви подозирам все още в това. Не, не дейте, защото имаше пак приказки за преврати, не дейте.
става сложна тема. Добре, но генерал Стойков, вие казахте, че нямате забележки към него. Аз нямам забележки като командваш на военновъздушните сили. И сега го казвам, това беше човека, който заедно със своя щаб от ВВС проведоха тежките преговори и проведоха конкурса, на който беше решено да бъде закупване F-16. По отношение като командир на военновъздушните сили нямам забележки. Той не е гравитирал в грипаните, така ли? Ами, сега трябва да ви кажа, че е публична тайна, че дори не е и протеже на президента. Това е важно заявление. Еми, да, в края на краищата. Всъщност той беше военновъздушно аташе в Съединените щати, т.е. военно аташе в Съединените щати, когато тогавашният командващ ВВС напусна армията, стана президент и той се върна по средата на мандата си, за да поеме поста командващ на ВВС. По времето на друго правителство, не служебното, по времето на друг началник на отбраната, сегашният председател на комисията по отбрана, генерал Попов, който също напусна, ако помните, поста си, да, след избора на сегашния президент. Когато Радев стана главнокомандваш, генерал Попов напусна поста си на заместник. Не, началник беше началник на отбраната. Да. Казвам по-ясно за зрителите, които са запомнили старата тревога, началник на генералния щаб. Да. А добре, понеже няколко пъти споменаваме щатите, не мога да се изкуша да ви питам, не ескалира ли твърде много така дейно присъствието на щатите след визитата на премиера Борисов при президента Тръмп и след стъпването в мандат на новия посланник Херо Мустафа и част от нейния екип от съветници? Сега да ме извинят, не мога да спомена имената, на които исках. Част от този екип е част от екипа на предишния посланник. Сега определено може да се каже, че сегашния американски... Новият правен съветник, новата правна съветничка, която... Не, познавам. Аз всъщност комуникирам предимно с хората, които са аташета по отбраната и се занимават с темата отбрана. С тях имаме комуникация заради договора с F-16. Ами ще оправдаеш, защото според мен пак това са някакви пак опити за създаване на някакви излишни заговори, съмнения и така нататък. Определено посланник Мустафа е много активна. Това е факт. И като обществено присъствие, и като срещи с най-различни представители на обществото. Разбрах, че даже почна да учи български народни хора. Ами това не го знам, ама... Освен, че учи български и добре се справя. Добре се справя с български, безспорно. Да. Много активна. Какво значи ескалираха отношенията? Напротив. Какво всичко... ти значи? Ами не, те не ескалираха, те се развиват малко по-бурно. Защото в края на краща и Съединените щати оценяват ролята на България в региона на Западните Балкани. Ролята на България като един фактор, който налага политика за ред и сигурност. От друга страна, знаете, че още преди нашето европредседателство, сегашното правителство, което тогава беше в началото си, декларира намеренията си за приобщаване на държавите от Западните Балкани към НАТО, към Европейския съюз, което е една разумна политика. От тук нататък явно това отговаря на вижданията на политиците във Вашингтон и може би това ги прави малко по-активни в отношенията с нас. Но аз не виждам нищо нехарактерно в това. Въпросът е защо други наши партньори и съюзници, членове на Европейския съюз, големи водещи държави, не са толкова активни. Защо не налагат пакта мобилност, с който ощетяват българските фирми? Защо сега, пак казвам, наши партньори в НАТО и в Европейския съюз, големи европейски държави, защо не налагат пакта за зелената енергия, който също ще ощети голяма част от българските миньори, производители. Нюанс, който миналата седмица остана забелязан, че президента Макрон всъщност направи заявление, че трябва малко по-прецизно да се приемат, цитирам го малко свободно, страните от новите членки на Европейския съюз, защото на времето България и Румъния не били подготвени, не били решили въпросите с корупцията и престъпността. Как приемате това? Ми вижте сега, как да го приемам? Наши ни освобождават от мониторинга върху Аз ще ви кажа как го приемам. Приемам го като поредния опит да ни третират като държава втора категория. И не само нас. Европа. И как някои от европейските държави. Така го приемам. Сега аз не съм дипломат, не съм деликатен колкото нашия премиер и ще бъда директен. Не може
един държавен глава на държава, която, с която ние сме равноправни в Европейския съюз. Франция, нищо, че е по-голяма и по население, и по територия, няма повече права в Европейския съюз. И ние това нещо трябва да го имаме и да го спазваме в нашето поведение. Е, не може Франция да ни налага пакта мобилност, с който на практика беше насочен, всички го знаят, насочен към това да се усвои част от бизнеса на източноевропейски държави. Транспортния бизнес. Това честно, колегиално ли е, справедливо ли е, равноправно ли е? Не може един държавен глава да излиза и да казва, че помните изказването му за украинските и българските банди. Извинявайте, ако аз кажа нещо подобно... Поискате ли от правителството малко? Ако аз кажа нещо подобно, да. Или ако примерно Борисов каже нещо подобно, еми ще му скочат всички да се извинява. Ще аз не чух извинения от френски. Ли обаче от правителството да има малко по-твърда позиция? И един президент, чийто един предшественик беше съден, пък друго обвиняваха, че е вземал пари от Кадафи. Някакси... Айде да не говорим, че корупцията е само за... в Румъния и България. Как се казваш? Саркози. В държавите от Източна Европа има корупция. Но корупцията не е патент на източноевропейски държави. Корупция има навсякъде. И този менторски тон да се прехвърля всичко негативно в Европа върху източноевропейски държави, на мен, като български патриот, не ми харесва. С едно изречение, и си го казвам директно. С едно изречение, че напреднахме във времето, моля ви. Да. Съдията от специализирания съд Антон Миталов, той пък беше обвинен в щатите в корупция. Значи, всеки може да бъде обвинен. Аз първо този човек не го познавам, не съм имал възможността да се срещна дори с него. Но как да коментирам нещо, което е излязло от друга институция? Ако, разбира се, видиме някакви аргументи, мога да коментирам какво мисля. Тоест, проверявам ви, дали сте еднакво чувствителен към упреците от щатите и от упреците от Европа. Да, защото, примерно, когато имаше идеята да се подпише едно споразумение, според което български граждани, срещу които започва разследване в Съединените щати, трябва да бъдат екстрадирани, аз също казах, че не съм съгласен. Българските граждани трябва да се подадат за защитата на българския закон, да отговарят пред българския закон и не може чужда държава да ги екстрадира за дребни неща, когато поиска. Така че еднакъв трябва да е решина. Едно кратко изречение наистина за циганизацията, развоя. Развоя очаквам... Внесохте стратегията. Аз съм я внесъл още... Преди изборите още, мисля. Точно преди началото на евроизборите. Така. Тогава май месец. Казах, че да. Тогава, края на април. Тогава казах, че няма да настоявам те да се разглежда така, заради... Ясно, след това дойдоха местните избори. Година. И малко повече от половин година. Крайно време това да влезе и да се разгледа. Защото темата е важна. Тук не става въпрос. Еми, аз настоявам да влезе, както се казва, още на следващото заседание. Защото това е готово. Той е готово. Имаше дори обществено обсъждане. Защо да не влезе? Дали ще се случи, ще продължим разговора след като влезе в Министерството. Благодаря. Нали? Разбира се, най-голямо удоволствие. Заповядайте. Вицепремиерът Красимир Каракачанов. Кратка, много кратка рекламна пауза и продължаваме нататък с Рамадан Аталай, ДПС. Беновска пита.